Здравейте, аз съм Шаро Хекс и както виждате днес си играме GTA 5 Online Deadline 4. Попаднах просто случайно точно на това. Да факт, аз съм с розов костюм. Това, което го най-мразя за жалост. По принцип монстъра взима розовото, но днес, пичове, ми се налага аз да играя с него. Освен това, не забравяйте, че до вечера ще има стримче на GTA 5 онлайн и след това ще играме CSGO, поне съм обещал. Така. Сега, този дедлайн е настроен на 10 минути, по 2 рунда май. Така че, ще има да се позабавляваме. Оха, започваме! Само да не умра бързо, защото знаете какво става. Ако е на животи, зле. Ако е на убийства, по-добре, защото я да ви меса, ще разберем. Така, добре, на 10 живота, за 10 минути. Много проблем, ума френд. Ще се справя, че само си сложа и другата слушалка, за да ми е по-удобно. Така да не си чувам гласа. Тук някъде трябва да има буст, а така. Е, брат, какво правиш, бе? То ще съм убил още малко. Уаху! Йей, айде! Един вече замина. Там още един замина. Мале, хвърчат искри, а? Ха-ха. Охо. То тък му се спална. Да има късмета да умре. Абе, то знае ли какво прави, бе? Ох, цъкнах буста без искам, без да имам буст. Така. Ох, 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 ох. Трябва много се... Абе, тия сами се самоубивате, баси пичовете. Кой умря? Ау! Кой умря? Ами да, аз съм убих, ебала. Ами поне съм на първо място с тоя сидено или къв е там. Чеца, това какво е? Къв бузек, бе? Ох, това е скокът. Това не ми трябва. Аз не мога да го използвам. Единствено буст за спид мога да ползвам. Така. Поне има убийства, не е скучно. Айде, my friend, I'm dominating you. Хе-хе-хе-хе. Е, не успях. Добре. Розово пауър. Първо място съм за сега. Опа, чайте да намаля тук. А, не. Те са много малумни двамата. Ева им права. Така. Чайца, да видим. Кой да прецакам? Господинов зелено. Окей. Така, нека го заобградим. Господинов зелено. О-оу, о-оу, чайте, че и аз тук малко се заобградих сам. Не! Бегам така! Фак! Фак! А, буста не ми достигна! Дем! Добре! Поне няма да ги убивам само аз. Браво, брат! Евала! Кво с ауто ли ще правиш, а? Ама я ще обърна, нали знаеш? И ти се самоуби, евала! Айде! Умирачка, брат! Дабъл кюче! Аз ги направих тук на кайма. Даже съм на Q-стрик, вау. На тия... Вау, вау. Не мога да повярвам. Айде и ти! Оооо! Изяждам ви, бей! Мале, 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 мале. Направо ги побърках. Той да решим ли там? Не, линията вече сигурно ми е изчезала. Ай, там има бусче. Той е остана с два живота оранжевия. Което е добре. Чай са. То зеления. Ай, той сам... Браво, ебала. Айде, бай-бай. Кво? Ааа! Използвава jump boost. Лъкър. Чай тървим зеления. Ай, добре, усети се. Трябва да ги дебнем. Само да ги дебнем трябва.
Браво бе, Лилав. Ама тука сега какво ще правиш? Ох, джъмп буст! Rest in peace, my friend! Лош съм, знам, ама какво да правя? Тя дали ще се убият? Не... Браво съм, уби се. Ами то си лавя, какво прави? Ай, то слут ли е, бе? Уау! Прави за въртулки. Хе-хе. Добре, това може да бъде. Аз съм пълен идиот. Къде блея? Ужас. Сега си изгубих буста. И то се самоби. Какво ви пречи на вас, бе, хора? Да, разбирам, че аз блея понякога и затова умрях. Ама... Вие 1000 пъти се самоубихте. Това нещо не е нормално. Да не би да си имам работа с бавно развиващи тука? Хм... Интересно. Какво правя толкова за в този тунел? Оу... Оу... Аз откъде да мина сега? Оу... Добре! Това беше доста рисковано от моя страна. Все пак успях да го направя. Чакайте да обърна, искам да си взема буста. Ааа, то зеления с един живот остана. Браво. Пто всички са с плъди живот, само аз съм със 7. Ау, вау! Професионална работа. Да, ай сега като те запуших, брат. И да те видим. Найде! Нокаут! Време е да приключвам и другите. Да, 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 да. Мечти! Мечти! Ела тука, ма френд. Умря ли? Не, оживя, добре. Добре, добре. Ще те преследвам, момченце. Ще те... Ей! Ще ми запуша пътя той, така ли? Тъй ли моето момче стана? Самоби се, имаш откъде да минеш! Йес! Раунд уинър! Добре, пичове, започваме с втори рунд. Който смятам отново да спечеля. Мале голе, като си гледам арпито. Какви са тия числа, бе? Вау. Let's go! Директно към буста. Ще игра със същата тактика, по-предпазливо и накрая да спечеля, естествено. Те се изтрепаха още първата секунда. Е, ми евала. Той е пич лефна. Садфейс! Той ако не беше даже и хостера, не знам. Но един по-малко. За мен няма никакъв проблем. Не. И той го отписахме. И той вече умря. Е, ама трябваше аз да го убия. Не съм убийство. Не. Ами за сега победата ми е уж в ръцете, пък да видим да ни няма да я изтърва. Айде! Събирай си багажа, брат. И той я пич отиде. Добре, ще направя сега една обиколка. Абе, какво е това дето? Оу, добре, това яко е и сейфа ми го без да съм спрял. Спрял, да. Оу. Какво правиш, брат? Я те видя. Ела. И някой тия ще умре сега. Добре. Те няма да са с по-сем живота. Я да запушим зеления. А те... Оу, добре, оцеляха. Ема той я не. Той я не.
толкова му беше. Добре, аз съм на Q-Streak. Не съм умирал от началото. Ако е така, до края ще бъде доста лесно. Мале, ако се... Ако се беше... Това се самоби без никой да му пречи. Да, на някои хора просто и въздуха им пречи. Какво да се прави? Чайте да го запуша хубаво. Ииии, да ти се не види лекара! Аааа, как ми мина под линиите само, не е истина. О, добре, добре. Правиш играта интересна, брат. Ау. Тука малко се подпуснах. Нищо, значи главната заплаха ни е то зеления. Той е с два живота под мен. Но все пак не трябва да го подценявам. Аз съм уби се. Чайте, че аз ще направя същата глупост. Така, той е в този тунел май. Не, не е в тунел изобщо. Ема тук зеленчо. Ей. Краставичко. Ела. Добре, добре, ще бягаш тунела ти. Ще бягаш, ама аз ще те настигна. Аре де, моторче. Той е оранжевия, нещо се ядоса май. Ха-ха-ха. Айде! Заминавай за ягоди, брат. Чай са. Айде и ти. Айде да те видим. Аааа, леле маре! Ужас! Как го направя, бе? Еба се пича. Добре, добре. Умееш ги? Ами сега на къде? Сериозно! Преди избегна онова, а сега се фраста като... Вау! Така, чай сега зеленкия, зеленкия! Ха! Завъртя се той! За кво изобщо ги прави тия безмислени кръгчета, не знам. След това той си знае. Зеления замина, те са с 3 и 4 живота. Смятам да ги приключвам. Я, да. Добре, не се върза да тръгне на тук. Оу! Тука можеше да приключа. Аз не умирам, брат. Сори, мотори. Така. Тука няма май да се мушне отдолу. Няма да рискувам. Нищо, че съм с 9. Ай, чакайте, чакайте. Ой, ой, ой. Направих тъпата гледка. Вземи ми буста, вземи го, ах ти, гадино! Добре, добре. Ще вземеш ти. Ей, сега ще взема с тебе. Айде, бе! Айде, ии, взел е джъмп буст. Ах, да ти се не види оранжевко такова. Умри, бе! Оу, фак, оу, фак, оу, фак. Аз съм уби се! Съм уби се! Добре, на мен не ми дребе! Аз съм със 8 живота, т.е. 2, не аз. Така че... Поживо, поздраво. Айде! То ще хвърли ли боба? Да, ще го хвърли, май. Това да се чува! Айде! Ай! Джумпър такъв! Стой са! Сега ще заограда хубаво. Тъй, че да няма къде да бягаш. Айде! Оооо! Ай! Упси дейзи! Ами какво такова? Аз срещу него! Айде! Оооо! Паси лъкара! Не!
Това не е реално. Просто това винаги пада някакво една секунда. Гледайте го, бе. Добре, добре. Трябва ми само буставица и... Аре, появи се. Няма я. Окей. Добре. Дай да те видя сега тогава, щом си толкова скачач. Дай да те видим сега. Хе-хе. Професионалист се пише. Къде си тръгнал, бе, брат? 37-ми ранг си. Ужас. Това, че аз правя грешки, не означава, че нямам скил. Ела ми са. Айде. Не! Защо се опитвам да бия толкова лесно? Опита се да го заобградя. Айде, умря. Кво? Какво? Той преминава през лилите ми? Хакер? Какво си ти, бе, брат? Кво? А, не. Това нещо не ми се вярва. Я? Добре, тук си минал отдолу. Какво прави тоя пич, бе? А, айде! Айде! Бай, бай, май френд! Мач уинър! Да им сега колко пак ще приберем? 19 000. Ухей, толкова ми остава до ранкъпа. Добре, пичове, това ще бъде всичко това видео. Надявам се да ви харесало. Ако е така, мога да го харесате, да оставите коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Линк към всичките социални мрежи долу в описанието и Боричак с мен. Ще си видим следващия клип. Бай, бай!